Какво се случи тогава, в следващите дни и каква е ситуацията към днешен момент? Тогава наистина си дойдоха много институции, ангажираха се. Информация в момента нямам каква е ситуацията с веществата. Проби са взети. Ангажирани са доста институции, има досъдебно производство, доколкото знам. И чакат лабораторните изследвания да се каже какво е веществото. Но за съжаление все още има миризми, особено след като времето е дъждовно и след това изпаренията, които се появяват. Сега не можем да твърдим дали от тези, които са прибрани в двора, изчакват разрешение да бъдат депонирани на определено за целта място, или има останали стари, заровени отпадъци, които не са установени към момента. Очакваме да институциите да и този факт да проверят има ли стари, заровени опасни вещества, които евентуално могат да предизвикват тези миризми към момента. В дните, когато около 9 всъщност бяха намерени първите заровени варели, какво се случи в следващите дни? Имаше ли полиция? Оцепен ли бе района? Да, за около 2 седмици, може и повече, охраняваше се мястото. След това разрешиха на собственика на отпадъците да ги прибере в варели обратно, но останаха, не се цялата почва не се изчисти както трябва, и така или иначе в заровения обратно трап останаха вещества, които явно и оттам също продължават да миришат. Към момента продължава ли да мирише и кога най-силно се усеща миризмата? Мирише, най-силно се усеща сутрин, може би когато има изпарения, и след дъжд, по време на дъжд, когато се увлажни почвата. Това е някой път доста остро мирише. Но чакаме да видят какво ще излезе като вещество и доколко е възможно да седи така в почвата, което според нас не е допустимо. Имате ли притеснения към момента по отношение на това, което е в непосредствена близост до вас, където работите не само вие и други хора? Притеснява ни единствено факта да не би да има стари заровени отпадъци, които явно не се разграждат и ще продължат да миришат и не се знае как действат на човешкото здраве, особено когато духа вятър в посока на нашите помещения и работна среда е неприятно. Предположение може ли да направите някакво основание, имате ли дали и други такива точки, гробове с това вещество би могло да има в периметър, в непосредствена близост? Предвид факта, че това е от доста дълго време, повече от година, се опасявам, че е възможно да има и други загробени отпадъци, но не мога да твърдя. Трябва да се провери, да се разкопае, което това е чужд парцел, нали? Трябва да се иска разрешение от собственика и съответните институции да си поемат ангажиментите към този случай.